Аз съм Джанер и днес играем Dream Mega Support. Този клип ще е поне 16 минути, да кажем. Защото мога да снимам повече от 15 минути. Ще си го настроя. Нека да започваме. Мале ще ме вкарат. Или се лъжа. Да, ще ме вкарат. Помня леко пляскате, като нищо не съм направил. Нали я подава? Упс. Нямам чувството, че ще ме бият. Но са силни. Или се лъжа. Има добър финал. Каква е добра атака. Дали ще успея? Не. Ужас. Лекичко. Как научих отпреди. Гол. Забавен кадър. Не съм да видя откъде вляза. Яп. Мерси, братчет. Мерси. Пак бе. Мерси. Не. Няма да говоря много. Искам да се концентрирам. Някакви си простоти им излизат всеки път. Както видяхте, защото съм се включил нета, затова ме излизат. Не се чете защо. Къде е фана? Сега ще я подаде. Не. Страхотна голечка. Никога не съм вкарвал от тук. Но и никога няма да вкарам бе. Някой ако е вкарал, пишете в коментарите. Нали да ми кажете ли? Не, няма. Ама не беше доста. Добре, че съм го направил рано. Иначе щяха да ми вкара 100%. Аре, yes. Не бе, какво направи? Какво направи? Голям шанс. Какво бе? Как няма да е гол? Не, гол си имаш. Аз ще го считам. Ме да се не беше гол. Нямаше как. Имаше, но ще да бъде по труден начин. Ще се го... Няма да го считам за гол.
И сега естествено гол. Микара. Това ще да стане страхотна много ловичка. Бам. Малетко стана на огромна бутърница. Yes. Как са минали 4, бе? То е на минута за по-бавно минава. Една минута ми дава преди. Една минута ми даваше преди. Като ми даде точно и ми спира. Трето място. Все пак добра репутация. Бях на първо. На тези 3 минути. Не да играя. Шест минути. Може да са 12 минути. Няма да говоря много, защото трябва да се концентрирам. Така да го казах сигурно преди. Не са добре. Добър старт. Или са лъжа. Добре са. Или аз ще имам добър старт, или те добър старт и ще са добре. Не в този случай добре. Окей. Добре, щом те са се ядосали още в началото, и аз ще се ядосам. Добре? А как бе? Добре, си пак имам шанс за гол. Ядосам съм. Какво правиш, бе, просто казах на Ляо. Това е голям шанс за гол. Ето за това говоря. Де да се излагаш, бе? Скачаш като... Сякаш играеш в хро. Аспер. Скачаш. Ти пак какво говориш там? Много чанеш. Не съм взел. В него е. Давай. Добре. Ауе! Простак. Какво? Лето сега. Свърх. Ти къв си, бе? Ти къв си, бе? Ти с Хълк заявено там. Ето. Разни глупости ми гледат. Наши, бе.
Какво е? Какво е? Лесно. Как бе? Не може. Аз не се чувствах тогава. Не видя как е станал. Как ми мина? О май гад, даде ми мина. Стига бе! Не! Моля бе! Не дайте! Оставят се мръсни. Вина кой ще вкарвате бе? Вина мене ли ще вкарвате? Вина мене ли ще вкарвате бе? А? Трябваше да го кажа. Ето и сега трябва да го кажа. Вие на мен ли ще вкарвате, бе? Малко е странно. Вие на мен ли ще вкарвате? Стига, бе. Не мога да използвам тая фраза точно на времето. Когато ще е такова. Когато ще отида ще вкарам. Вие на мен ли? Ари, бе. Ще ме бият 100%. Казах ви, ще ми бият. Защото много го засилих. Ще ме бият. Съжалявам за тая загуба. Просто не мога всеки път да печеля. Аре бе. Сега ще свърнем. Ето каза. Какво направи? И това беше за целия клип. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, може да го лайкнете. И съжалявам за едната загуба, защото не мога всеки път да печеля. Надявам се да ви е харесало. Това беше от мен.